Здравейте! Вие гледате Конете на България. В днешното издание ще видите как България отбелязва празника на коня Тодоров ден. Ще научите и кои са ветераните, вписали имената си в българското коневъдство и хиподромния спорт. Всичко това ще видите в следващите минути. Тодоров ден е един от първите пролетни празници в народния календар, позната още като конски Великден, защото се празнува най-вече за здравето на конете. Богата на обичай била обретната практика на Тодоров ден. В нея са заложени надеждата за плодородие, здраве и щастливо бъдеще, все изначални пожелания на нашите деди. И ако се връщаме назад във времето, за да си ги припомним, то е да се насладим на богатството и самобитността на традиционната българска култура. Кошията е празник на коня, чието корени се губят в древността. На времето е съпътствала прегледа на войската и готовността на армията за новия военен сезон. Тодоров ден е характерен български празник, за който задължително има надигравания. Тъй като празникът е свързан с конницата, това са предимно конни игри. А конните игри от онова време днес са се превърнали в състезание или са останали като надигравания. Кошията, наречена още Тодорица, е препускане с коне, което в различните райони на България днес се отбелязва по различен начин. С традиционните конни надбягвания тази година Тодоров ден беше почетен подобаващо в разложкото село Бачево. Селото е утвърден център за развитие на конния спорт и туризма. За местните жители Тодоров ден е един от най-почитаните празници. Традиционно, както всяка година, празника започна с литургия в черквата, след което бе извършен водосвет за здраве. Атрактивно за всички туристи в Бачево е ритуалното захранване на конете. Ритуалът започва по звуците на песните Ситен даш за Роси Ойтуньо и Тодореле Либеле. И тази година моми закичаха ездачите със здравец, а на четириногите домашни животни бяха дадени захранки с сол, захар, чесън, царевица и хляб. А с първото боядисано червено яйце местните хора намазаха бузките на децата, за да бъдат здрави. Жителите на Бачево, облечени в народни носии, изпълниха площада и се хванаха на хорото. Свекърви и снахи се подредиха в редица, като снахите се обърнаха към изгрева на слънцето и се поклониха по 3 пъти на своите свекърви, за да им покажат, че могат ниско да жънат жито, пшеница и овес. Около обед всички жители и гости на Бачево се изнесоха над селото в местността Власовица, където близо 50 души се включиха в кошиите надбягвания. Тук, в село Бачево, коневъдите се обединяват в сдружение. Наричат го Двал. Ето какво разказва за народните обичаи председателят на сдружение Двал Атанас Гранчаров. Тодоров ден, той е много стародавна традиция, се отбелязва, което е останало до наши дни. Това е характерното захранването тук за нашия район, което се прави сутрин рано. Конете се построяват на мегдана и се захранват. Захранват се с царевица, в чест на Свети Тодор, с захар, за да са бели зъбите на конете и да имат сила да се състезават. И дава се чесън лук против уроки на конете и на ездачите. Сдружение Двал е и първото регистрирано сдружение за коневъдство и конен спорт в планинската община. Името му идва от старобългарската дума коняр. Ето какво разказва още за сдружението Атанас Гранчаров. Първо започнахме с около 15-20 коня, събрани от собствениците, членове на сдружението. В началото, сега вече мога да се похваля, че сме над 30, около 40 коня. Имаме много кобили, които чакаме да родят. От тях евентуално ще оставиме продължение, пак майки кобили, се изберат жребци, които да продължат развъждането. А вие ли извършвате развъдната и селекционна дейност? Основно ние се занимаваме с конете, но развъждането и селекцията отговаря Национална асоциация коневъдство в България. В лицето на господин Жоро Йорданов. Той има екип, с който идват, преглеждат животните, преценяват кое да оставиме за разплод и
за по-нататъчна работа, за продължаване на по-нататъчна работа. А по-лесно ли се работи в сдружение? Ами определено е по-лесно, защото да използваме една стара поговорка, царят за това събира войска. Значи, колкото по-единни сме всички, както е герба на България, обединението прави силата, колкото сме всички по-единни, толкова мисля, че нещата ще върват по-добре. Ние сме около 15 човека в сдружението. Сдружението е отворено винаги да приема нови членове да членуват в него. 15 човека, разбираме се перфектно, организираме състезания не само в Разлог и околията тук. Канят не организираме състезания в Арбанаси, на овцевъдите, на събора на овцевъдите, в Рожен, където се провежда за фолклор събора и за животновъдство. Мисля, че с тази сплотеност и с този екип, който работиме, сме се сработили и сам човек много е трудно да организира дадено събитие и да върви напред. И днес коневъдите от Сдружение Двал не само разширяват дейността си благодарение на общите усилия и любов към конете, но предават тази обич и на децата си. Доказателство за това са конните надбягвания, в които през последните години се включват и жените от селото. Над 10 дами изненадаха множеството, като се явиха и яхнали здрави жребци и примериха сили с мъжете в тази годишната надпревара. 16-годишната Мариана Петрова грабна първото място в оспорваното състезание. От разложкото село Бачево отиваме в пазарджишкото Калугерово. Местността Крантовица между селата Калугерово и Лисичово трудно събра хилядите почитатели на коня, които дойдоха не само да видят старите ритуали, свързани с него, но и да предвкусят очакваното начало на пролетта. Специалните гости в празничната програма на Тодоров ден бяха Валя Балканска и Гайдария Петър Янев. В състезанието участваха коне от България и чужбина. Надпреварата бе разделена в 3 дисциплини – тегляне на коне тежковози, кошии и приз за най-красив кон. Трасето за кошиите събра най-бързоногите красавци от Южна България. Вижте кой спечели надпреварата в конните надбягвания. Какво е за вас победата днес? Значи, човече, много се радваме така, че днеска победих. Човече, занимавам се така дълго време. Къде сте ви? Аз съм от община Горна Малина, село Априлово. Ваш ли е коня? Да, моя коня. Как се казва? Кали. От колко години се занимавате с конете? Значи се занимавам от малък, се занимавам с коне. Влюбен сте в конете? Да, влюбен съм, купих си тази кобилка на 2 годинки. 2 годинки си я чувам кобилката. И за сега, миналата година пак станах шампион тук в Калугерово. И сега тази година пак, за успешно станах пръв пак. Освен обичайните коши, в момента от другата страна на сцената се разиграват дисциплини с тежковози. Теглят се тежки шейни с над тон и половина тежести от коне, които са разпределени в няколко категории. Между 500 и 600, между 600 и 700, между 7 и 800, 800 и 900 и над 900 кг живо тегло. А това тук е Блек. Това е единия от претендентите днес да бъде най-красивия кон. Журито, в което Агро ТВ също имаше представител в лицето на Цветан Гърбешков, обаче реши друго. Победител в категорията най-красив кон безапелационно стана Алекс. Той е не само изключително красив, но показва темперамент и собствен характер. Но това не е необичайно като реакция за младите коне. Особено пред окото на телевизионната камера, с която те не са свикнали. 4 години пълни да ги напри, влезнал Петър. А къде го гледате? В София сме, квартал Орландовци. От колко години го тренирате?
Значи тренировките са му буквално от тази година. До сега сме го мъчили, защото не беше завършен. Не е редно под 4 години да тренираш кон. Скъпо ли излиза удоволствието да се отглеждат коне в България? Ами, като се знае живота в България какъв е, определено е скъпо и трудно. Само за удоволствие и любов към конете достатъчна ли е, за да се отглеждат конете? Определено всичко това оправдава. Любовта към конете. За всички категории състезатели бяха определени по 3 награди, осигурени както от спонсори, така и от община Лесичево. Ето това сподели пред нашата камера председателят на инициативния комитет за организиране на празничния Тодоров ден Руси Матракчийски. Вижте кой е сърцатия българин, с какво се занимава и защо Тодоров ден е толкова скъп на сърцето му. Хората обичат всичко да е до тях и те да са близо до конете, да няма помпозни изпълнения, всички сме равни. Вие с какво се занимавате? Занимавам се с производство на плодове зеленчуци и внос на плодове зеленчуци от целия свят. А тази любов към конете откъде дойде? Тази любов от конете ми е от много малък. Създаде ми е дядо ми Милан Пецанов, който е на 91 години в момента и е между гостите. Силата се постига първо с любов, второ с хубави награди, оценяване на труда на хората, които се грижат за тези животни, оценяване на това, че те ги тренират, те дават средства, ние им се благодаряваме за това. Организаторите очакват до година в конните състезания да се включат повече любители на конете. Стародавната традиция на конните надбягвания е жива в сърцата на българите. И не само като зрелище и емоция, но и като демонстрация на обичта към коня. 24 ветерани, посветили професионалния си път на българското коневъдство, получиха почетни плакети на специална церемония в столицата. Събитието бе организирано от Националната асоциация по коневъдство с подкрепата на Министерство на земеделието. Наградите бяха връчени в 2 категории – треньори на хиподрумни коне и коневъди. Форумът, организиран от Националната асоциация по коневъдство под наслов «Конете, призвание и отдаденост», събра на едно място над 20 ветерани, свързали житейското си професионално поприще с селекцията, отглеждането и тренирането на българските коне. Тук бяха и всички жокеи, превърнали имената си в легенди през 60-те и 70-те години на миналия век. Тогава на световно известното трасе за надбягване Пардубице, Чехия, едно от най-трудните в света, в продължение на години те не отстъпват първото място на България в елитните конни надбягвания. Големият победител през 1970 година на конните надбягвания в Пардубице е Недялко Милев. Той грабва купата с коня Везна. Чуйте какви спомени пази в сърцето си за славното състезание майсторът на спорта Недялко Милев. Аз дори не знаех първи ли съм, победител ли съм или не. Връщам се, всички колеги ме поздравят. Гъртало и пане Милев. Връщам се аз. Обаче не могат да кажат, че аз съм победител, докато не мина през кантара. Трябва килограмите абсолютно. Сега викам, какво ще става. Излизам, отивам при тениса, зад мене, която тегли, вика, окей, Милев. Тогава вече аз бях на върха. И оттам, като излизам, там вече, как да вика, любители на конния спорт, привърженици, много имам привърженици там. Докато изляза, грабнаха ми шапката, грабнаха ми нагайката, съблякаха ми дреса, бутушки и си отидах по чорапи и бриш в конищата. И всеки нещо го взимаха някакви приятели, до ден днешен не знам кои са. Чуйте как треньорите от Националния отбор по конен спорт са избирали жокеите и са определили с кой кон да се явят на състезанията. Подбира се жокей, вече и коне, разбира се, но треньора казва кой ездач с кой кон. Много естествено, нали знаете, с добрия кон участват добрия ездач. И там ги натрупахме, оплашихме чехи, оплашихме руснаци, оплашихме германци, англичани, американци дори са участвали с нас. Знаете ли какво казват? Какво правите вие, бе, българи? Трасето в Пардубице е едно от най-трудните законните състезания с препятствия в света. Ето какво е характерно за него. Характерното в Пардубице е това. Значи, ако направим една разлика между Ливерпул, Англия и Пардубице, това е, че в Ливерпул
С 100 метра дистанцията е по-дълга, 7 и 100, но бяга се само на трева. Докато Пардубица препятствия абсолютно като в Ливерпул, но 55-60% е угари. Това е голямо изпитание за жокей, за кон. И когато вече там станеш победител е нещо, как да ви кажа, много е трудно. Не казват, пише най-тежки достиг континента. По-тежък от него няма никъде в света. Няма никъде в света. Аз съм професионален водач. Аз съм създател от международна категория, единственият българин, който дигал 15 пъти българския флаг. Знаете ли колко съм плакал? Знаете ли колко съм плакал? Първата ми победа беше 64-та. Първата. И, там. Значи, в Пардубица по-миналата година бяхме канали всички големи победители на голямата награда, в случай 120 годишната. И там, как да ви кажа, там, когато кажа, че си победител, значи си истински мъж победител. Последните години коневъдите в България отчитат възраждане на отрасъла. Това заяви директорът на дирекция животновъдство в Аграрното министерство доктор Златка Вазулова. Възраждането на коневъдството в България се дължи на това, че много хора започнаха да гледат тези животни. Интересът е голям, тъй като те, освен за работна сила, се използват в конния спорт и използват се вече и за любимци, като другите животни. Но искам да ви кажа, че благодарение на развъдната организация по коневъдство, вече имаме 4000 коня, които са под селекционен контрол и които получават вече втора година de minimis за конете. За подкрепа на сектор коневъдство втора поредна година се разпределя държавна помощ de minimis, с която се подпомагат 200 земеделски производители, каза още доктор Вазулова. Отличията на ветераните бяха връчени по повод професионалния празник на коневъдите Тодоров ден. С настъпването на пролета активностите, свързани с конете, се увеличават. Хубаво е натоварването на конете да започне постепенно, тъй като те цяла зима са почивали. Това съветва доктор Боряна Иванова от Националната асоциация по коневъдство. Тя допълва, че е добре да се обърне специално внимание на краката на конете, да се подрежат и подковат, да се обърне внимание както на храната, така и на нейното количество. А като подготовка за пролетта, доктор Боряна Иванова препоръчва вътрешно обезпаразитяване. За целта има различни течни, прахообразни, пастообразни и инжективни препарати. Това е особено важно за малките кончета и бременните кобили. Това беше от нас в днешното предаване "Конете на България". Гледайте ни отново след 2 седмици.